При нас също има тук там някакво забавяне. Аз обаче не бих правил в индустрията, в материалното производство, не бих правил директната връзка между забавянето в нашите основни икономически партньори, Германия, Италия, Франция и така нататък, и това, което е в България. Услугите са по-малко капиталоемки, много по-гъвкави, и затова сравнително по-лесно успяват да се нагодят към променящата се среда. Съответно, когато се говори общо за услуги, спадовете и пиковете са така по-плавни, по-заоблени. Другият въпрос е, че непрекъснато се появяват нови и нови услуги, които изместват и премахват класическите старите. Защо индустрията в България не може да се каже, че е директно развитието и че е директно следствие на развитието на европейската индустрия? Да. Много български предприятия са включени в веригите за доставки, доставят на свои западноевропейски и централноевропейски контрагенти, откъдето се изработват се крайни изделия и отиват на европейски или на други пазари в трети държави. От друга страна обаче, в България има няколко, бих казал, феномена. От една страна това е предприемаческата култура. Отново за нея ще кажа две приказки. Тя липсва. Успешните български предприятия са доста често такива, които са чуждестранна собственост, дошъл е собственика и съзнанието си за технологии и за пазари, предприятието се развива. Друга група успешни предприятия са български кадърни предприемачи с висока квалификация, които знаят и могат. Но основната маса от фирмите в България нямат нужните умения да водят бизнеса си към растеж. Доста често има фирми, които са до такава степен са станали поддоставчици на няколко други фирми, а дори има и фирми, немалки фирми, които имат един единствен клиент с години. Доставят само за една фирма.